Частно банкиране е вип услуга, насочена към заможните клиенти на банка ДСК и техните специфични нужди от определени банкови и инвестиционни услуги. Ролята на личния банкер е да представи индивидуална стратегия за управление на средствата на клиента. Клиентите на частно банкиране са състоятелни хора, за които управлението на финансите е от огромно значение. Те очакват дискретност, индивидуален подход, професионални услуги и съобразяване с личната им програма. В началото на 2011 година банка ДСК решава да популяризира услугата частно банкиране и да я представи като най-добрата в този сегмент. Предизвикателството бе да се пребори с убеждението, че като бивша социалистическа институция обслужването й е тромаво, липсва персонален подход и готовност за предоставяне на гъвкави решения. Ние трябваше да обърнем тази представа и да убедим потенциалния клиент, че банка ДСК ще се съобрази с неговите индивидуални нужди и ще отговори адекватно на високите му изисквания за обслужване и професионализъм. Основните бизнес цели на кампанията бяха: постигане на ръст в активите на клиентите на ДСК частно банкиране в размер на 23,58% спрямо 2010 година и постигане на кредитен портфейл на клиентите с 31,53% по-висок спрямо този от 2010 година. При създаването на кампанията се фокусирахме върху основното предимство на услугата – личното отношение. Решихме да погаделичкаме егото на нашата целева група и да ги разграничим от масата, като им внушим, че ще получат VIP отношения като признание за това, което са постигнали. Основната комуникационна идея е синтезирана в слогана на кампанията: личният успех изисква лично отношение. Визуализирахме идеята чрез метафора, която показва как една толкова масова услуга като ползването на асансьор в обществена сграда би изглеждала в VIP вариант. Тази метафора съвсем не бе случайна. Пътуването с асансьор символизира издигането в социалната и финансова иерархия благодарение на ДСК частно банкиране. Всяка една от планираните медии в комуникационния микс имаше за цел да внуши специалното VIP отношение към целевата група на услугата. Присъствието ни в принт бе характеризирано само с присъствие в луксозни лайфстайл и бизнес издания. Радиорекламата бе позиционирана в елитни и нишови радиостанции. Навярно и на теб се е случвало да ти затворят вратата под носа с едно простичко «нищо лично». Но всъщност всичко е твърде лично. Твоето отношение е лично. Твоите цели са лични. Твоите мечти и идеи са лични. Времето, което отделяш, енергията, която влагаш, емоциите и желанията ти – всичко е лично. Аз лично вярвам в това, защото ме учи да уважавам себе си и да изисквам лично отношение. Частно банкиране от банка ДСК. Лични консултации и персонални оферти, съобразени с вашата програма, защото личният успех изисква лично отношение. А в интернет заложихме на специализирани бизнес сайтове. Бяхме и на местата, в които нашата целева група обича да прекарва свободното си време с семейството. Брандирахме моловете в градовете с най-висока концентрация на нашата целева група – София, Пловдив и Бургас. Успяхме да създадем една успешна кампания, защото повярвахме, че личният успех изисква лично отношение.